Здравейте на всички и добре дошли в новото ми видео. Както вече сте разбрали от заглавието, това е втората част на нашата екскурзия до Тунис. Ако ви е интересно, по-точно преди да изгледате това видео, ще е хубаво да изгледате и първата част, защото там показвам хотела, показвам какво правим първия ден, показвам също така нашата стая и много други различни неща. И ще се радвам да изгледате и тази част до край, тъй като днес ще запазваме екскурзии, днес ще стане ясно кой ден къде ще ходим. Днес също така за първи път ще закусваме и ще обядваме в хотела. Оставила съм ви кадри преди да се оправя, там също ви обяснявам за екскурзиите. 7:30, закуската ни е от 8 до 10, това означава, че имаме супер малко време да се оправим и да отидем да закусваме. Искам просто да се насладим на закуската. Чувала съм, че в този хотел закуската е доста разнообразна и разбира се, трябва да побързаме също така, защото в 9:30 идва жената, която организира екскурсиите в Джерба и искаме, разбира се, да организираме няколко екскурзии. Също така искаме да ходим за 2 дни до Сахара. Това означава, че пропускаме 2 дни в хотела, като обяда, вечерята и разбира се преспиването. Там не знам дали ще сме в друг хотел, нямам никаква информация за това. На срещата днес в 9:30 ще разберем всичко. За мен е важно и днес да ходим на екскурзия, защото времето не е чак толкова топло и не мисля, че цял ден трябва да лежа на басейна, имам предвид защо трябва да губя цял ден. Ако може днес да организираме някаква екскурзия след обяд, много ще съм доволна. Ще ви снимам, разбира се, закуската и какво ще правим през останалото време и дали наистина ще ходим на някоя екскурзия или ще си стоим в хотела. Хотела е доста голям, има също така спа, така че дори да стоим в хотела не е кой знае какъв проблем. Но по-хубаво ще е да идем на екскурзия, разбира се. Здравейте, момичета! Здравейте, момиче! Оле, Гери, ние сме почти еднакви! Валя, ти днеска, нали ще ставаш в 5? Ще ставаме в 5:30. Ще точно ставаш в 5? Ами то часовата разлика, аз малко се обърках. Аз станах 7:30 и викам, той е 5:30 и гледам навънка светло, ама светло. Защото аз ходих към 5 и нещо видях, че е светло. Пурко, кой от всички най-добре е облечен? Не вие. Жена си. Пурко, обясни на камерата, кой от всички най-добре е облечен? Не знам, ти си от ЦСКА не става. Моля? Какво виж ли лескака? Да. Гери за общетната броим, както и да е. Аз мога много отбор да съм. От нашата стая, от тяхната стая директно влизаме в нашата стая. Много е удобно така. Така, приятел ми има рожден ден и аз съм взела тези балони, за да може да си направим снимки и да го зарадвам. Много са яки, обаче не знам как да ги надуя. То така имаме и свещички, които ще ги използваме вечерта. Какво става тук? Много благодаря. Много ти стане. Това от вас подарък ли е? Да. Оле! Много яка. Ще ми стане, как няма стане яка? 100% ще ми стане. Много ми харесва. Томи! Само Томи! Данке. Моля. Много яко. Закуската е супер интересна, има всичко. Тук си пъка в момента филийка, но по принцип има най-различни неща. И този път мисля, че закуската ми хареса. Не като вечерята. Значи на момента ни правят пица. Доволни си от закуската? Горе-долу. Гледайте само за каква гледка става на въпрос. Закуската също е хубава. Много ми харесва и гледката. Ако може всеки ден така да закусвам, ще е супер. Мнение за закуската? 8 от 10. Може да след като ни ядем.
Еми, ние вече изядем. Добре. Искам да ми вземеш такава гофрета с шоколад. Добре. Айде. Да всичката куската много ни харесва. Какво мислиш за играта? Славичка е. Днес мисля, че ще го караме само единствено на морска кухня и малко италианска. Както виждате, всички сме с миди. Има страшно много интересни нещица. Кое си избра? Не знам, това ми изглежда добре. Аз се чудя кое да си взема. Браво! Включвам се, за да ви разкажа малко повече за екскурзиите, тъй като в момента бяхме на среща с жената, която организира екскурзиите. Ние си запазихме за днес екскурзия с АТВ-та. Тя излезна 50 евро за двама. Утре имаме запазена екскурзия, която ще е обиколка на целия остров Джерба. Тя беше 28 евро на човек. И за вторник и сряда сме запазили Сахара, която е 2 дни. Тя излезе на стойност 135 евро и отделно сме заплатили още 15 евро за камили. Много се радвам, че днес успяхме да запазим екскурзии, тъй като времето изобщо не е хубаво и така може да разнообразим, а не само да стоим в хотела. И ще се включа малко по-късно. И отиваме да хапнем набързо сандвичи. В момента часът е около 4. В 4:30 трябва да сме пред портала, за да може да тръгнем към АТВ-та. И след това ще ви снимам, разбира се, и кадри от там. Сандвич няма, но за сметка на това ще хапваме палачи. В някакъв криминален автобус сме сега и отиваме да караме АТВ-та. Малко за снимки и станаха доста хубави. И сега ще тръгваме отново обратно. Заболява волосите от свят!
Хашиш, аз не пуша. Пепелник, откъде е пепелник? Той като го гледа мая на хашиш, верно. Някой каза кокаин. Вика ни Хабиби. Come to Dubai! Мнение за екскурзията искам. Много хубаво, много се изгори. Пепелник? Беше добре, ама много Мале, нормално било. мнение за екскурзията. Супер! Чи си ютубър? Драйвен. Ние вече се върнахме от багитата и сме готови. Това означава, че ще отиваме да вечеряме. Запазихме си в един италиански ресторант в хотела масичка и днес ще сме там, за да уважим повода на моят приятел, а именно неговия рожден ден. И след 10 минути трябва да сме там вече. За това ще се включа чак от ресторанта. Имам и менюто от италианския ресторант, където може да хапвате, разбира се, само единствено с резервация. Тази салата беше просто най-добрата, която съм хапвала някога, а след това празнувахме и рождения ден на приятел. Добро утро от нас! Ние вече сме в автобуса. Днес станахме доста раничко, в 5:30, за да може да се оправим. В 6 часа записвахме. Нямаше кой знае какъв избор, но все пак хапнахме. В 6:30 започва нашата втора екскурзия, която е обиколка на остров Джерба. Днес ще видим много различни неща и ще ви покажа, разбира се, всичко. Екскурзията беше екскурзията 28 евро, мисля, че беше на човек. И сега може малко да разгледаме из магазина. Този занаят е предаден от прадядо му и все още той се занимава с това. Показани много интересни неща и една проста чашка. И трябва няколко седмици, за да бъде напълно готова. В Тунис също така жените им не работят, но за сметка на това глината, която те правят, всичко това е направено от жените. Те рисуват на глината и нещата, които видяхме, бяха доста интересни. Гледайте колко интересни нещица има и това всичко е отцветявано, само да фокусира един момент. Това всичко е отцветявано от техните жени. Много интересни неща. Тук отново направихме страхотни снимки. Много ни хареса първото място, на което спирахме. И сега продължаваме. Качваме се в автобуса, доста хора сме. И говорихме също така с момчето, което знае български, за утрешната ни екскурзия. Отиваме 2 дни до Сахара и говорихме, че там времето ще е много по-различно от това, което е в момента тук. Челата ми. Любови, хареса ли ти първата спирка? Много супер беше. Да, и на мен много ми хареса, супер. Сега продължаваме
Но гледаме обстановката извън хотела е доста бедна, доста... Не знам точно как да я опиша. По принцип е забранено да се снима. Но аз снимам. В момента се намираме в музея, който е в най-високата част на острова. В момента ни разказваха много интересни неща. За съжаление не мога да снимам през цялото време. Разказваха ни за сватбите, че тук минималният брой на гостите е около 900 човека, че най-важното е да купят достатъчно храна, няма покани, а общо взето ако чуеш, че съседът се жени, автоматично си поканен. И затова са толкова много хора, които се присъстват на сватбата. Обясниха ни за дрехите, които обличат и разбира се, че сватбите в Тунис на остров Джерба са 7 дни, а остатъка от другото население ги правят само по 3 дни. Това, което също така ни обясняваха е, че по време на наследството, след като бащата достига дадена възраст, преписва земите в центъра на Джерба на синовете, защото това са били плодородните земи, а другата част, ако евентуално има, покрай водата, преписва на жените. И след като Джерба става туристическа дестинация, най-богати в Джерба са жените. И доста много интересна информация получихме. А къде отидаха моите приятели? Оставихме. Разгледахме почти всичко в музея и сега отиваме да си вземем магнитчета. По-точно те вече са там, аз тепърва отивам да си вземам магнитчета, да изберем, защото тук в музея магнитчетата са много по-евтини, отколкото в хотела. В хотела са доста скъпи, не си струва. В момента си избираме магнитчета, всички. И аз избрах тези, не знам дали се виждат. Магазинчето е доста сладичко и има доста интересни нещица. Време е да обиколим и да разгледаме музея самостоятелно, без да ни разказват някакви неща, защото говорят веднъж на руски, после обясняват също на български, хората, които разбираме и имаме понятие малко от руския, слушаме информацията 2 пъти, което не е много интересно, но гледката си заслужава. Снимам ви да видите как изглежда пред музея. Това е нашия автобус. Предишните дни времето беше доста студено, но днес е голяма шега. Времето е задушно, много е топло и искам колкото се може по-бързо да свърши екскурзията, за да мога да се облека банци и да легна пред хотела на басейна и да си почивам. В момента сме в магазин с маслени парфюми. Вече сме в синагогата. Дадоха ни кърпи и на мъжете ни дадоха също нещо. И сега може да се разхождаме и да обиколим. Сега ще потегляме към столицата на Джерба и ни очаква доста дълъг път. Затова, чак когато сме там, отново ще се включа. В синагогата беше доста интересно. Направихме си снимки и обиколихме цялата синагога. И сега ни очаква един дълъг път. Седнахме на сянка. Валя не се говори. Един момент. И тук навсякъде е пълна цигания. Вие какво мислите? Нищо не мисля, искам ядене. Ядене и басейн искам. И аз искам ядене и коктейл. Да.
Обаче трябва да изчакаме още час и половина и чак тогава ще се връщаме към хотела. Седнахме сега на едно кафене. На лукса. Само че масата е от мрамор. А столовете? Не мога да определят нещо много скъпо. Някаква смола. Епоксидна смола. Гледката ни е 10 от 10. Просто лукса ни влече, как да ви го обясня. Шегата на страна, тук навсякъде е пълна мизерия. И да. Това е личното ми мнение за столицата на Джерба. Хубаво е да се види, но... Не и да повториш, точно така. Хубаво е да се види, но не и да повториш. Тък в момента приятел ми каза, че казвам само негативни неща. Екскурзията много ми харесва. Тя се храни в него. Хубаво е да го видиш. Екскурзията е уникална, обаче само веднъж. Това са определени места. Определени места. Има... Това е едно от тях. Това е индонезийските динари. Изглеждат по този начин. Може да се интересни на някой от вас. И отиваме първо да обядваме, защото сме изключително гладни. И след това мисля, че ще се отправим към басейна. Запитате как изглежда обяда на хора, които са супер гладни. В този начин. Ще дам 10 лева. Черно. Не, чакай. Аз залагам на лилаво. Какво залагаш ти? Ама то аз не знам с кой той. Тъмно си не съм, да? Ще почерпя една палачинка. Вече се приготвихме. Облякохме липански и ще тръгваме към басейна, за да може да си починим след тази дълга и изморителна екскурзия. И ще ви снимам тогава от басейна. Вече сме на басейна от, мисля, че 1-2 часа. И времето е адски хубаво, водата е леко студена, затова не сме влизали все още в басейна. Сега си поръчахме 3 палачинки и след малко идват още 3 палачинки и ще се върнем доста захрани към България. Но е супер хубаво. Тогава ще се върнем минус 5 кг. Няма значение по. Няма. Добре. Ставам ви и ще се включа отново, когато правим нещо интересно. Или когато трябва да ви споделям много нещо. Сядам, за да може да си поговоря малко с вас. След басейн си починахме 2 часа, защото бяхме адски изморени. След това вечеряхме, пихме 1-2 коктейла и сега отново сме в стаята. Ние днес ще си легнем обаче малко по-раничко, защото утре трябва да ставаме в 4 часа. Имаме запазена екскурзия до Сахара. Тя е 2 дни. Утре е вторник. Като тръгнем сутринта, ще се върнем в сряда, мисля, че след обяд. Не съм толкова сигурна. От началото на нашата почивка аз чакам с нетърпение да дойде ред на тази екскурзия. Супер развълнувана съм. Искам да дойде колкото се може по-бързо. И ако ви е интересно, разбира се, да дойдете с нас до Сахара, може да гледате 3-та част, тъй като това в момента е края на 2-та част. Ако ви е харесало това видео, много ще се зарадвам да го харесате, да се абонирате, разбира се, за канала, защото така ще ми покажете, че ви харесва това съдържание, което правя. И ще се видим в 3-та част.